Здравейте хора от YouTube, аз съм Кристо84 и се нямам на един много як сервер, пише се BossCraft.bg. Тук са правилата, ще дам IP в описание. PvP е сервера, чакайте, тук има шоп, там нали някаква къща, ще ги покажа всичките. Ето го шопа. Главния го няма в сервера. Ето тук къщата не мога да отворя естествено. Ще ви покажа ларповете. Има нов ларп. Ларп се. Ето ларпен чант. Виж, променили са го много яко. Вижте хора. Ето го евент 1. Ето го евент 2. Тук джъмп трябва да минете. И там ще ви дадат награда за първи, втори, трети. Евент 3, тук трябва да откриете честове. Евент 4. Евент 4, нещо бъгна. Аха. Евент 4 е... те там си горе. Да. Ти си е тук. Тук има пясък и те чупат това отдолу и... вие тук си четете правилата. Такива глупости. Ето го петицата. Джъмп е... труден джъмп даже. Аз приемам флай. Събарам се. Да, и тук... Ларп 6. Това е XP. Ето тук има такова мета XP и таки други работи. Event 7. Event 7 тук. Тук ако правиш диаманти, такива глупости. И ларп. Има джайл. Ето виждате го, як се джала, под нас има лава, под нас има вода. Има PvP, това забравя го покана. Доста бука. Ето тук JumperBG е първо място, второ място Литър 2. Трето място е Мофъра. Това е PvP-то. Разгледайте е много хубаво. Няма никой на PvP-то да ме убие. Такива глупости. Има Ларп Пиксел. Ето го. Тук има някакви скинчета. Вижте колко е яко. Са някакви статуи на прасета. What the fuck. И... някакъв човек. Ето тук има влак. Някакви така... Има хъпфуд. Хъпфуд бе. Ето, вижте тук ако ви трябвате и царя, някакви други глупости. Ето ви. Ага.
Ага, тук на някакъв главата. Значи тук има. Могат да ги убия. Сега. Тук още един. Пролез. Това са правилата, да. Тук е фуда, тук е. Има много яки. Добре. Има много ларпове. Има и аз ви го показах шопа. И така. Какво да ви покажем още? Има LARP Survival. И админа е... Как му